Сутринта в имението започва напрегнато. Гюл иронично предлага да извикат Деря на закуска, а Фърът на инат наистина я кани. Фърът демонстративно отменя закуската, наранявайки Гюл. Девойката прикрива болката си, но след това остава сама и съкрушена от собствената си постъпка. На закуска Азаде и Кудрет разбират, че Дилан не е добре, а Баран обяснява, че неразположението и е временно и не бива да се тревожат. Кадер предлага да направи билков чай за Дилан, но Баран отказва. Всички са учудени от държанието му. В стаята си Дилан се измъчва от вина и самота, указнавайки колко изтощително е да играе роля и да лъже Баран и близките му. Баран влиза неочаквано и почти открива телефона на Дилан. Напрежението помежду им се покачва с всяка изминала минута. В градината Гюл вижда как Фърът напуска имението, отправяйки се към срещата си с Дерия. Младата прислужница рухва, изпълнена с ревност и отчаяние. Баран прекъсва грижите на Кадер за Дилан и категорично заявява, че в този дом никой няма да бъде третиран по по-специален начин. Фърът осъзнава, че действа от инат и отменя срещата с Дерия. Злодейката се вбесява. Гюл и Дилан споделят болката си, осъзнавайки, че и двете изпитват любови, които не могат да изживеят свободно. В дома на Сейд Джеврие готви за Ямур, но не престава да мисли за предстоящото посещение на биологичната и майка, страхувайки се за психиката на детето. Директорката Илкай напомня на Джеврие, че няма право да пречи на майката да вижда детето си, което я разстройва. Хасан се среща с Сабиха, която го кара да следи действията на Кудрет. Злодеят открито демонстрира възхищението си от мистериозната дама. Азаде споделя с Кадер мечтата си да види Баран щастлив и с деца, приемайки Дилан напълно за своя снаха. Сейд се тревожи за здравето на Дилан, а Джевдет се опитва да го успокои. Джеврие съобщава на Ямур, че майка й иска да я види, но детето избягва темата. Гладна и изтощена, Дилан опитва да излезе от стаята, но Баран я спира. Девойката умишлено го провокира с обидни думи, а Баран признава, че я мрази, което я довежда до физически срив. Дилан припада пред Баран, който панически се опитва да я свести,